избрали този камп, видите, има добри треньори. Жоровите вариант, дори Клечко се дава национална бой. Нямаме от Габрово. Какво да кажа, какво е най-интересно. За да успява човек в спорта, трябва да ходи на училище. За сметка някои може би не сме ходили колко трябва, но за да станете добри баскетболисти, станете известни, печелите пари, да играете в чужбина, трябва да има съвместност и от училище, и от спорт. Какво друго мога да ви кажа? Да ви кажа, че който иска да става голям баскетболист, трябва да слуша и треньора си, родителите, да уважава съотборниците си, с които играе. Баскетбол е колективен спорт, спорт, който вече в долу години като цяло се промени и те първо се променя. Не е само кой ще вкара кош, а всички компоненти от тази игра, като защита,